Витамин D3 в този сезон е изключително важно да си го набавяме обикновено под формата на добавка, защото кожата ни не получава достатъчно слънчево греене, за да си го произведе. Стандартно съвременният човек прекарва повечето време в затворено помещение, без досег на слънчева светлина, дори да излезе навън. Има облаци в повечето случаи и отново кожата не получава нужното и слънчево греене. Чрез храната не е достатъчно, не може да се получи достатъчно количество за организма и варианта е да се взема като добавка. Особено ако имате понижен имунитет, различни хронични възпалителни процеси в организма. Задължително е да го вземате като добавка D3 плюс K2 за синергичен ефект, защото по този начин двата витамина в комбинация работят пълноценно. За да имате повече енергия, да се повиши имунитета, да се намалят възпаленията в организмите. И разбира се, за здравите кости, което всеки го знае, но витамин D3 не е свързан само с костите. Има много функции в организма и в момента, ако не сте си направили летен запас от слънчево греене, е нужно да го вземате като добавка. Една капка 1000 единици. Това е като минимум, защото препоръчваните 400 не са достатъчно. Тук има 1250 капки, стигат за много време. Вижте в описанието.